След призив за съдействие в ефира на телевизия Шумен, екипи на общинското предприятие Паркове и обредна дейност почистиха силно замърсен терен в квартал Еверест. Преди дни в новините и рубриката «Още от деня» на телевизия Шумен ви разказахме за неуморната Роза Симеонова, която сама се грижи за чистотата край блоковете на улица Висока Поляна. Пенсионерката, бивш дългогодишен служител на Шуменския университет епископ Константин Преславски, помоли за помощ, за да успее да изчисти образувалото се мини сметище, обрасло в растителност. Първи на призива откликнаха младежи-доброволци от кампанията «Почисти в Шумен», а днес с отпадъците и самораслите дървета и храсти се заеха служители на общинското предприятие, което поддържа парковете и зелените зони. От сутринта от 7:30 сме тук. Виждате какво е състоянието, какви мръсоти, какви буклуци почистваме, което е просто недопустимо. Тук живеят интелигентни хора, тук живеят деца, играят по детските площадки. И, както виждате, четвърти курс прави камиона. Много, много мръсотия не пазят. И така, това е едно малко сметище. Това почистихме сутринта. Едно малко сметище беше. Екипите на общинското предприятие Паркове и обредна дейност се справят трудно, тъй като всеки ден се отзовават на сигнали за замърсени междублокови пространства, а са в намален състав заради бушуващата епидемия. Наистина работиме с по-малко хора, имаме болни работници, но гледаме да обхванем и кварталите, да бъдем в помощ и там. Виждате сега листопада започна, почистваме и листа. Малко са ни, с малко хора работим, но няма как, трябва да се справим. Просто обстановката в момента е такава. От общинското предприятие също отправиха апел към гражданите за повече отговорност и грижа за поддържането на красиви, удобни и чисти публични пространства.